обръщам внимание на него и на зрителите, че все пак от началото на войната до падането на правителството на Кирил Петков минаха 3 месеца. Войната започна в февруари, правителството падна в юни някак. Как точно си представяте, че за 3 месеца сключваш договори, произвеждаш оръжие, изнасяш го и захранваш цялата война? Но трябва да се каже, и винаги съм го казвала, тогава, сега и сигурно много време напред, България има договори за износ на оръжие с сигурно над 60 държави вече. И изнася оръжие, и боеприпаси, и оръжие. Но не може да следи какво правят тия държави след това с това оръжие. Дали го препродават, дали го използват. Те ти дават документ, че те са краен потребител, казва се end user сертификат. И в международното право трябва да го получиш. Получил си. България получила, че Германия купува примерно 155 мм. И ги продаваш на Германия. Ама ако Германия ги изнася в Украйна, ние за какво да носим отговорност?